Знаете ли, че вече почти десетилетие българските деца имат възможност да учат и по електронни учебници? Първите електронни учебници в България са създадени от издателство Просвета. Към днешния момент има действащи електронни учебници по всички предмети за всички класове от 1 до 10 клас. Какво представляват електронните учебници? Те не са просто дигитални варианти на печатните издания. Надградени са с много интерактивни ресурси, от анимирани игри и задачи, тестове и упражнения, до аудиофайлове, снимки, 3D визуализации и други. И разбира се, видеофилми. От днес над 300 000 български ученици, техните учители и родители вече ще могат не само да четат, но и да гледат българската история. Благодарение на съвместната работа между Сдружение Българска история, Viva.com, застрахователно акционерно дружество Армеец и издателска група Просвета, обогатихме нашите електронни учебници по история с създадените от тях изключително ценни кратки видеофилми, възкресяващи паметта за най-съдбовните моменти и значимите личности от родното минало. Освен по история, филмите ще бъдат включени и в други учебни предмети, както в класовете на по-малките, така и на по-големите ученици. Георги Вазов е роден през 1860 година. А негови братя са народния поет Иван и бъдещият генерал Владимир. Благодарим ви, че избирате Просвета.